Добър ден, здравей се! Българите трябва да се научим, освен да спазваме законите, да си гоним и правата. Напълно съм съгласен, че хора като вас, когато получават такива заплащания, имат високи изисквания, има изисквания да спазват закона, да съблюдават спазването на закона, не могат да се борят за оцеляване. Така че имате подкрепа от наша страна. Да се надявам, че следим внимателно. Еми от наша страна. В рамките на Министерство на земеделието повече от 10 години, откакто се е извършило преструктурирането, създаването на тази агенция, бюджета е недофинансиран. Заплатите им стоят на минималните. Това са хората, благодарение на които ние имаме качествена храна на трапезата. Ако продължаваме да ги неглижираме и да продължаваме да ги държим на минимални работни заплати, защото това се получава. С 30-40 години трудов стаж работник в Българска агенция безопасност на храни се пенсионира и получава пенсия от порядъка на 700 лева. На тези хора разчитаме да имаме качествена храна, на тези хора разчитаме да имаме гора, която, благодарение на която да дишат нашите деца и да имаме бъдеще. Така че наистина се обръщаме днес към народните представители, най-после да обърнат внимание на тези два сектора, контролни органи, които са отговарят за милиони левове, това е хората от агенцията по горите, и контрол храни, нали не искаме капитан Андреево, отдаване на дейности на частни фирми, това се нагледахме вече 10 години, за да извършват официален контрол. В крайна сметка не сме сигурни какво слагаме на нашата трапеза, така че нашето настояване е това, което подписаха като коалиционно споразумение, да го изпълнят народните представители, да се приобщат и тези, които не са част от това споразумение, за да можем най-после да имаме адекватни заплати. Само да ви покажа един от фишовете, който сега ни дадоха хората. Да обърнете внимание заплатата на хората, които се грижат за това да има контрол върху незаконната сеч в нашата гора. Ето, може да видите, това е някой от тук присъстващите, е получил въпросната заплата. Той ни го даде сега. Не е наш. Сега, когато това нещо беше коментирано на комисия по финанси, ние и ИТН, Възраждане и ИТН подкрепиха това безумие да бъде прекратено. Защото изискването към тези хора са да контролират незаконната сеч. Изискването към тези хора, държавата им е възложила да контролира какво се слага на трапезата. И когато обаче им дадете такава заплата, и когато искате от тях много повече, идва някой и казва, ама тези имат нещо под нас, извинявайте, те се борят за оцеляване. Физическо. Физическо оцеляване. И едните и другите. Не е нормално, която и да е било държава, да отпуска, както се казва модерната дума, на аутсорсинг контрол. Не е нормално години наред на капитан Андреево да сме дали на чужда фирма. А преди това на друга фирма. Тя не е само тази фирма, която в момента беше махната. При това пак беше на дадена външна фирма, на аутсорсинг. Нали, дадено е на кой каквото си заработи от външната фирма. Затова протестират тези хора тук. Това е безумие. Това е безумие. Промяна в бюджета на изпълнителна агенция няма в продължение на 5 години. Това са увеличение на заплати, капиталови разходи. 0 лева, 0 стотинки за 5 години. Тези момчета карат автомобили, които са като за оф-роуд или ако някой ритне случайно ще остане двигател или рамата. Няма пари за нищо, облекли са ги в едни дрехи, дали са им по едно оръжие и толкова за Швейцария. При една заплата 900 лева и 25% данък, той получава реално 650-700 лева. Заплатата, която показа, пардон, господин депутата, е горе-долу в тия граници. И сега казват, хората крадат от горите. Хората не крадат от горите. Хората просто оцеляват със семействата си. И остават само тези, които са притиснати във ъгъла. Всеки, който има възможност нещичко да си намери, бяга от горите. Поставя се въпроса, 10% съкращение, както всяко правителство. Е как 10% съкращение, като в момента в изпълнителна агенция по горите има над 250 бройки за горски инспектори незаети? Заемете ги.
Защо не дойде някой да работи за 700 лева? Ето това са нещата, на които ние очаквахме промяната да донесе до нещо. Тук сме също за да изразим възмущението си от пренебрежителното отношение към работещите и служителите в изпълнителна агенция «Борба с градушките». Печално стана известен известни думите на господин Гечев в парламентарната комисия по бюджет, но искам да ви уверя, че днеска тук хората не са, защото са на площадките и на полигоните, където се изпълняват служебните задължения. Защитават земеделска земя и продукция. Тяхната работа е изключително отговорна. Събират информация, която се предоставя на Института за метеорологични изследвания, които ни правят прогнозите. Освен това, информацията, която предоставят, се ползва обществено и от други стратегически организации, институции в България. Те искам да ви кажа, че хората не само, че не стрелят по Дядо Мраз, не, те пазят нас и децата ни, и храната ни, и хляба ни. А защо съвместяват ракетен и самолетен способ, може би това е интересно за обществото, защото в България терена географския е достатъчно разнообразен, така че не позволява на всички места да бъдат разположени командни пунктове и ракетни площадки. За да се компенсира онази незащитена територия, беше взето решение в Народно събрание, политическо решение, да се добави самолетния способ само и само в тази нарастваща климатична непредвидимост да има по-добра защита за земеделските производители и за нас. Смятам, че това обществото трябва да го знае, за да има уважението към хората, които работят на командните пунктове и на ракетните площадки. А тези ракетни площадки в повечето случаи са отдалечени от населените места и са далеко-далеко в недостъпни райони. Смятайте при какви условия работят, но изпълняват задълженията си.